Здравейте от Краси Вуцова и пожелания за добро финансово здраве на всички. Първо ще блокираме няколко вируса. Става дума за ограничаващите вярвания. Първо вярване. Чувал съм, знам го. Те ли ще ми кажат как аз да управлявам моите пари? Напротив, информацията е най-ценната стока. Вземаме информирано решение. Дигитални умения, психология, финансова грамотност, предприемачество, ценни познания, а те не се и учат в училище. Второ вярване. Да има пари? То ако си от богато семейство, как иначе? Или от тотото, или пък с далавера, най-много с къртовски труд. Не, това не са нашите решения. Ще говорим за нещо дългосрочно и спокойно. Трето вярване. Яш, пи и си носи новите дрехи. Абсурдна максима. Всъщност това е менталитета на бедните общества и води до мизерия. Напротив, имай стратегия за бъдещето си, планирай и действай. Така ще успеем дългосрочно и спокойно. Ще го направим заедно. Хубав ден на всички!